Здравейте! Ако не сте гледали предходните епизоди, ви напомням, че това са кратка поредица от видеа, които представят дейността на коалицията за да остане природа в България и организациите, които са част от нея. В този епизод ще се запознаем с работата на Зелени Балкани и по-конкретно ветеринарно-медицинската част. Това тук е амбулаторията, иначе казано мястото, в което приемат ранените пациенти. В момента виждаме, че има пациент на масата. Добро утро, ще ни разкажеш какво правиш? Ами в момента приготвям храната за бебешка Браткова, където имаме освен върховодни, също така и ластовички, и бързолеси, имаме и тървещи, също така. О, ето го! Да, той се събира червичета. Освен това, тук във волиерата имаме и две синявици, две авлиги, които са така за разлитане, а долу на земята един козодой. А те просто са малки или им има нещо? Ами на някой има нещо. Едната синявица е с ампутирана крилце, понеже имаше фрактура доста сериозна, а другата също има фрактура, но тя е с обездвижваща превръзка, за да се заздравее. Супер, благодаря. Може. Ето тук някой се обади. Това е синявицата. Това са две костенурки. Бебенца. Мъници. Да. Като те са много мънички, изчакваме малко така да им поздравее хората и след това ще бъдат изкарани отвънка. А те се освобождават от дивата природа, нали така? Да, разбира се. Като за това вероятно ще има някакво по-общо освобождаване, понеже имаме няколко клиенти вече, както и тървежи. Ясно. Отгоре има един пчелояд. В момента сме в бебешка хищни, където също ги храним и почистваме клетките. Това е сколорко, бебенци. Нямаме нищо, просто чакаме да прекрасне и ще го осветим. А само соколи ли са в тази стая или има и други? Не, имаме също така и нощни птици. Имаме в момента една горска ушата, една кукумявка и един чухъл. Затова ли са покрити, защото са нощни? Ами и не само, за да не се стресират. Понеже като идваме тук и минаваме така. Тоест някакъв стрес за тях. Да. Ясно. И също много вече. Виждам в момента как трепери, понеже го държа. Ясно. Това е кукумявка. Тя има проблем с едното око. Като също така имаше и проблем с главата, имаше раничка, което вече е заздрави и сега излизат нови перца. Нови видите. Като за окото излагаме капки съответно. Имаме горска ушата само. Не иска да се предаде нещо. Виното е приложено за да не си го удари, докато я завежда. Тя пък има проблем с крилцето. Както може да видите, има превръзка.
с нея имахме малко проблеми, докато се научи да яде, понеже да яде. И така първо й показваме храната и след това оставяме сама да си яде. Браво. Сега имаме една чиста кацалка. И оставим да яде. А той има нещо на крака или... Това му е авокад, понеже му пусках на системи. Аха. Значи той имаше проблем с крилцето, както виждате виси. И затова сега ще го намажем. Не знам колко. Не има ли от най-много често срещаните методи за хранене, но когато трябва само да храниш някакво животно, който не иска да яде и не си отваря устата само, си налага да не си нови методи. Браво! Браво! Кога започна да ядеш? Овладнява ли си? А сам няма ли да ядеш? Да не се тупнеш. А какво може да е причината да не иска да яде? Стрес или нещо? Да, главно стрес. Като цяло сиарите са много стрес чувствителни. И да, Ясно. това е най-чувство. Но пробвахме го да не го притесняваме, да не го тормозим и да го храним, нали? Но той не иска да яде сам. И съответно отслабваше много. Да. Това мина на система. И видяхме, че просто няма да стане да се похрани. Сега сме сади и ще ловим мишелов. Това влезе, защото избягва. Това беше бързо, браво. Виждате, е натясно.
А на него какво му има всъщност? Ами то е с пододерматит на двете стъпала, което е възпаление на стъпалата. Това беше пълно с гной и кръв и крака му беше двоен. И за втори път в рамките на 2 месеца е тук за едно и също нещо. А това дали е предизвикано от нещо или си е просто генетично или как? По принцип се предизвиква от, примерно, от мокро, от неудобни кацалки, от рани, може, от набождане. Ясно. Сега влизаме в... Втора щъркелова, която в момента е малко на пределния си капацитет, просто защото нямаме много място за щъркелите, но ще ги месим скоро време в другата база, където ще се развитат. Още малко им остава на повечето от терапията им. Тези, които са с превързани крила или имат някакъв проблем с летателния си апарат, дали ще е навехната става, дали фрактура. Когато им бъдат свалени превръзките, ще се прегледат крилата дали са подходящи за употреба за лечение и ще бъдат преместени тогава, ако са годни за излитане, ще бъдат преместени в другата база, Да, ясно. в волерата за развитие. Това са ризници за щъркели, нали така? Да. Добре. Резници достатъчно големи, че да се съберат щъркелите. Трябва да гледаме сега картоните, кои щъркели трябва да полагаме. Картоните са разделени. Птици, които нямат лекарства, птици с лекарства през определен период от време и това беше табелка за преглед, просто защото половината не са с лекарства, но са замазани. Ясно. Заради специфичен вид трябва да. Има и такива, които се правят на тарикачи, крият се пръсти им с крила. Наистина ли? Да. Смятай. Или прилягат и се навират в другите. Когато видяха в началото, че избягваме черните щъркели, защото посягат да кълват най-много. Има някои, като видят, че ги гоним, отиват при тях. Хитряги. Да. Набират се в черните щъркели. Черните щъркели, иначе, тук странят от белите и се мъчат да ги плашат, да бягат настрани. Обаче, що стане дума за хващане, всичко се обединява. Всичко е. Срещу нас. Разбирам. Пригощане. Вкусно е, не са прави. Я съм го допил. Сироп за кашлица.